Ние от Възраждане предлагаме поправки в законите, които обаче не се приемат. Ние искаме бързо правораздаване, ние искаме справедлива съдебна система. Това не се приема. Добре, и когато видиш как няма абсолютно никакъв проблем да наклеветиш някой, да го обидиш, да унизиш неговото човешко достоинство, да оскверниш, да поругаеш семейната му чест, какво му остава тогава на един човек? Просто аз си спомням, ние че и имаме тогава, възможност или да избираме да бъдем... другите парламентарни групи той да бъде отстранен от този пост, отново ГЕРБ бяха на другата позиция. Ние не знаем дали не. са на другата позиция. Аз нямам никаква представа каква е тяхната позиция. Знам, че в момента, доколкото разбирам, има събрани някакви подписи за неговата оставка. Нека да ги внесат. Ние ще имаме възможност да говорим много надълго и на широко за това кой какво говори. За мен, честно казваме, поведението на ДБ, защото тук искам да направя разграничение между ПП и ДБ. Всички скандали, които се случват вътре в парламент, са само единствено продукт на поведението, даже не на цялото ДБ, а на няколко субекта от тази коалиция, защото те и ДБ са коалиция.